Filistijanom, Mišijasnikom, Lenkišarom, Ustav se i Nasko Pozo, a to Nasko Pozo. Много благодаря. Ако слушахте внимателно филма, знаете какво че. Преди малко Джон Хендрикс говори в първото видео. Това е първият човек, вокалист в джаза, който действително взима бибоп езика, езика на Чарли Паркър, Дизи Гилеспи, и го превежда в вокален вариант. Започва да го пее и това нещо става известно под името скат пеене. И той говореше за това как стари песни, стари стандарти, бибоберите ги взимат, елиминират мелодията им и написват ново отгоре. Това се случва с Whispering, което става Groovin' High. Това се случва с I Got Rhythm, което става Anthropology. Това се случва с How High the Moon, което става Ornithology. Това се случва с още десетки песни по този начин. Дизи обаче, както винаги е на върха на вълната, той се увлича по афрокубинските ритми, афрокубинската музика, която емигрантите в Нью-Йорк по това време от Пуерто Рико и Куба носят за себе си и свирят и развиват и решава да интегрира това в своята музика. Бибоп взима вече новонаписаните произведения, бибоп произведения и напъхва отдолу вместо традиционния свинг ритъм всички възможни афрокубински ритми, които неговия конгеро Чано Посо му предлага. Това прави с Groovin' High. Затова ние така превключихме изведнъж, за да ви покажем, че това продължава да бъде същата песен. Сега ще направим две композиции, една след друга, ще ги вържем, които са изключително емблематични за творчеството на Дизи Гилеспи. Едното със сигурност го знаят 99% от вас, няма въобще да ви го обявявам, а другото ще ви го обявя след това, за да видим дали ще го познаете. Те са трансформирани обаче в един ритъм, който идва от кубинската традиция. Този ритъм е африкански по своята същност или някакъв вид адаптация на африканските ритми, които те са запомнили, хората идващи по това време от Западна Африка, за съжаление под формата на роби. И този ритъм се нарича бембе и ще чуете аранжимент на тези две парчета, именно написан с този ритъм, предвид този ритъм, бембе. Но още нещо, второто парче, което ще изпълним, е аранжимент, който Мишо разписа за нас на един голям тромпетист, един от водещите гласове на тромпета в наши дни. Неговото име е Теренс Бланчард и той издаде миналата година, вече 2015, значи, издаде специален албум, посветен на Чано Позо и Дизи Гилеспи с афрокубински, вече доста модернизирани варианти на неговата музика и ще чуете и този аранжимент.